Господа, относно, че съм убиец от IT технологиите, да, но никой не съм убил човек. Помните ли, когато, примерно, като чукнеш някаква възраст, отзад, примерно, като строител на вата, строителни войски от IT сектора, неудобно е за хората, които не са оправдани финансови средства, просто желанието, защото в Нью-Йорк, казвам Нью-Йорк, това е, включвам всички държави и България включително, мога да ви кажа, не е много хубаво да целите на точкова система от уйдост на мини, спрямо от това, което казах от пред черепа ми, защото аз съм чудовище принципно и съм звяр от Нью-Йорк, малкия звяр, от юго... Чакте малко, че обърквам района, Бургаска област, е така да го кажа. Няма, аз го казвам по, на психологически го казвам това нещо, това е моя район обаче. Не е, че човек някой лошо ще ми направи нещо. Така. Относно какво съм си вменил 2008 година, аз ще ви кажа всичко. 2008 година за един рожден ден, за едно убийство, за един ученик и един студент, точно тогава във Варна, мога ви кажа, аз бях в Добрич и се подготвях, казвам ви всичко 2008 година, се подготвях за държавния си изпит и след държавния си изпит, като се върнах в Добрич, нали, оценката ми е плаваща, просто по разширението на след 2007 година и 2008 година, просто какво стана ли? Ами вижте, това, което сте преживели на точкова система в мините, така, се е случвало така, че не искам да слушам на нереализираните кадри смесено към земетресението, е така, е по този начин, а просто е трябвало да се инвестира и сега е момента да спасите това, което е останало от град Добрич, Добричка област и Варна-Варненска област, прямо това, което е станало с енергетиката, че трябва да се рефинансира това, което съм казал. Относно изтичане на записи, аз мога ви кажа, че сигурно моя глас, ако се го чуя това нещо, то някак да ме чуят мене, защото ако аз вляза вътре в едно Министерство на економиката, на Министерство на съобщенията и информационните технологии, винаги съм засякал едни хора, пък настрани от вътрешно Министерство и НАП, и като ги хващам до Джон Атанасов, там където е статуята, аз, нали, съм казал нещо, че няма да се променя навиците от нещо, което аз не съм направил. Някой, докато аз поправям пътеката по принцип до Нью-Йорка, означава, разбрахте какъв съм. Но относно това, което съм казал, като се облегна на седялка и по някакъв начин магнитно поле, ама то магнитно поле не е, защото един си сложил един магнит отзад и аз като гледам отзад, няма никой човек, ама гледай като идиот. Аз всички автобуси от северна България ги проверих, това е от двигателя. От двигателя какво е станало? Проблема е от тази част. IT технологията е така. Казвам ви го директно, ето сега ви го покавам. Не, никаква, това е частния сектор. Частния сектор е това нещо. Какъв свидетел съм? Всички са свидетели. От тая страна, границите. Тук границите, е така да ви го кажа. Всички са свидетели и така. Аз като пътох с влак, аз докато се успях, на време на Космо ми влизаха, къде мисля, къде не мисля, с влака от Добрич, Варна, София. Е така беше. Какво да кажа? Еми, така, в Южна България принципно беше малко по-добре, ми затова съм казал, не си играят с историята просто. Аз затова съм казал, рефинансирал съм моя резерв, моето знание. Означава, че специалистите, които принципно чакат точно това, това не е само да се пишат анализи, трябва да се правят поправки. Ама плаващо, директно, това е плаващо е това. Това е следно, че една медия да го правят това нещо, и да ви го обяснява плаващо, да е точно така, плаващо да е като ново. И повече да не съм мърда, за да може да изиличи минусите в психологията на хората. Това е. Но относно хората, които са прекрачили границата в бизнеса, това означава да не обвините бившия екс-премиер господин Иван Костов, че циганите на СДС ще наубиват. Еми, извинявам се, то от Южна Америка, от Алонета, от Чайка Фарм, извинявам се от покрива ми, беше в един филм. Да ви кажа от музикалната индустрия как ми беше черепа, принципно. Аз мълча, защото съм събрал смелост да си го обяснявам правилно, това никой не ма пипа. Това е. Не си мислете, че като ма пипне някой, че не съм финансирал защитите си в Нью-Йорка, там е пълно с нали, хора, които само да ма пипнат да падна. Никой не въртете интриги с вътрешно министерство, просто това е
кращия за път на безопасност. Тъй като и политиката е така, но знаете, че има и хора мастодонти от политиката, които си имат ини качества. Аз съм пък заместника и заместника за СДС и ДСБ, аз съм заместника от пътната безопасност, главния заместник. Другите заместници трябва да се избиваме помежду си, защото пък аз съм се учил от по-старите, които са имали ни минус. Минус означава спокойствие. Аз не съм нещо тайно фрапанато, просто хората, които се изразяват, които ме познават много хубаво, интелигентен, възпитан човек, да се продължават по същия начин. Просто повече пари ще влагате в храна, да живеем по-дългосрочно и плаващо и се върне всяко нещо, което сте направили. Това е анализ. Така. Но никога не въртете интриги, спрямо, че софиянци са ни взели какво са взели. По времето на прехода мога ви кажа, че имало общо във всички области политика, кое да се дава в приватизацията и тези, които не са успели да свикнат с вътрешното бизнес отношение, било на части, накрая така се случи. Но главните, това, което е казано, никой не е бил виновен, просто да знаете, че не че да коментирате пак някакви убийства, така нататък. Убийства са били, т.е. си аз съм убит, ако става дума. Какво ще кажете? Наемници? Няма такова нещо. Просто аз съм чул едно нещо от миналото. Тези хора, които са от бившия Съветски съюз и от Запада, това, което са казали, аз знам, че се използва всяко дете, всяка държава се използва името ми, този Антони, ще го арестувам лично за едно моето дете. Аз мога ви кажа, че нито един вископоставен управляващ глава на високи нива в чужбина, мога ма коментират мене като престъпник, защото аз с моите възможности, аз съм искал да бъда до някои премиери президенти лично да ме вземат и светкавично да направя нещо, което не трябва да се случва преди ай да кажем последните 2-3 години, но съжалявам, аз не мога вече, не съм вечен. Вечен означава, че вече си избъдвам моята си цел и после настрани от политиката, като съм дал съвет. Има си резерви, как се казва, от ГЕРБ, нищо лично, казвам го добронамерено, трябва или с СДС да бъдат, да се влязат в СДС, така да е по-лесно. Тези, които са от НДСВ, да се влязат в НДСВ или странично, просто да си запазят политическите партии, чудовищно наречено, но аз съм един, късмет звяра, жълтия звяр, синия звяр, червения звяр. Зеления звяр, това е живота, дървото на живота. С това съм казал не случайно в Северична България, части от там, където аз съм бивш член и бивш отговорник за Лозенец. Само, че то е било временно, защото аз нали, няма как да разчиташ на един човек, като имат информация отпреди. Аз не мога да смесвам нещо, което се нарича, има минуси някъде. Аз съм ги попълнил светкавично, оправя се ситуацията. Относно да използвате движение права и свободи, какво се е случило, то се е случило по начин, по който някой не е носи отговорност. Сега да използвате роднини, не роднини, дали някаква фамилия, някакви фамилии, семейства, така, никой не го правите това нещо, защото всеки имал някакви минуси. И 90-те години някои много хора са губили свои близки, познати и приятели, както и аз по същия начин до сега. Няма приятелство. Има приятелство до там, когато можеш да помогнеш на човек, като знаеш какъв е риска. Риска с мене, кой кого не искал, мен това не ме интересува. Аз не съм го правил последователно да въртя интриги лично в политиката и така нататък. Кой кого не иска, като говориш на един човек познат, близък, познат, неродни на роднина, биш там за нещо си, ти винаги като го наглетяваш в мозъка, аз как ти го наглетявам? Аз, когато се ядосам, винаги започвам така общо да си правя ни общи анализи по този начин, но аз съм ясно и точно централизиран. Относно мозъка ми, като се ядосам, принципно, ми той на мен е това, което съм усетил, примерно някъде там някакво напрежение, аз като съм изнервен, то сега моите крака как ще ги направите? Аз съм казал, че няма как да стане номера. Това аз затова се почувам и винаги има едно лечение, което не е за лудницата лечение психологически. Просто и аз ще се мажа малко по-късно и за жалост не е късно. Просто номера на някакви хора от селските съсловия не трябва да се занимават с мене, защото аз няма да ставам умрял от американското посолство Нью Йорк и САЩ и да лъжите и в руско посолство на Русия, защото и там имате едно ум, че аз съм, прощавайте, българ, но аз дистанционно вътре в мрежата, там на тяхна територия, Европейски съюз, съм се погрижал за моята сигурност.
Казвам го по начин, по който вие имате слаби психики. Това е. Никой не въртете интриги по квартали във всяко градско населено место, защото проблема не е проблема, просто образователната система и училищата се изграждат според бюджетите на всяка община и просто чрез проекти може да се рефинансира възстановяването на образователната система на всяко селце и така нататък, чрез проектово-възстановителни програми вътрешно-външно, като заплати са достатъчно за вътрешно рефинансиране през последните 15 години, но така рефинансирано, как е построено самото училище, за да може само козметично да се оправя и така, да не си личи косвабо това, което ви обяснявах. Това е една IT сигнална, това е от моя страна, нови термини употребявам в икономиката, финансите, здравеопазването, всички министерства и частния бизнес, това е нова диаграма. Сърцата 80 на 120, моята е 85 на 125. Така. Казвам 95 на 125 до 130 принципно. Така, това е възрастта на човека, дали до кога ще живееш. Това е. За жалост диаграмата е била, нали, първо аз мога ви кажа, като получа едно топлино затопляне. Тук е защото, примерно, няма да умра толкова лесно. Аз използвам едни методи, където от бившия Съветски съюз ме възприемат като странно европейско зверче, чудовище, човек, не човек, урод, изрод, психо, дърво, сопа, пръчка, лош човек. Бих казал следното нещо, когато виждате някакви степени, това е от тембъра. Тембра не е това, никой не коментирате нещо, което как са изградени градовете и така нататък. Единствено ви го казвам, че аз хора, които си мислите, че ги познавам лично, аз ги познавам дистанционно и има една в моя мозък психологическа последователност, когато лично се запознае с този човек, за мога ми свикне с моя начин на обяснение. А не да отида и да прегръщам всеки човек, който го приемам в различен начин от 90-те години и след 2000-та година, така като приятел седно, сме си пиели кафето, сме били на конференции и така нататък. При мен това няма как да бъде спрян този процес. Защото този процес от моя страна, ако възприемете, че съм един депутат от НДСВ, после случайно пък съм свързан с Бог да го прости Тодор Славков, с управлението на, нали, БКП, БСП по-лесно, Тодор Живков, мога да ви кажа следното нещо, че в момента така се изразявам политически, че въпреки, че съм се облякал по този начин, той е един политик, от царско време мога да се облече правилно плаващо, спортно, както и в БСП, така и като в СДС. Но относно гръкляна ми, по какъв начин говоря, и аз имам един проблем. И колкото повече тези, които имат талант по възраст и използват ни канали според плаващ финансово инвестирани ресурс, плаващо спокойно в интернета, плаващо, без рискови фактори, както го обясних, по този начин ще трябва и да се напаснат разликите в образователната система. Там, където аз като по приятелски начин го казвам препоръка, но аз не съм актьор. Актьор е човек, който ясно и точно е специализирал нещо, кукловодство, наречено театър. Ходил е в театъра, гледал е филми, музика, гледал е много телевизия, филми, сериали в интернет и се записал някъде курса. От курса висше образование, не висше образование и така. Когато някой не се реализира, започва последователност, за да може да му се оправи силото вещо в мозъка тук. Защото никой не е съвършен. Кога сте чували ни хора, които са се изразявали по начин, по който не са се изразявали там, според технологиите, това означава, че аз съм част от детето на мира след 90-та година. Бил съм на 5 години. Няма как всяко нещо да го изравнявате. Винаги през годините в интернет трябва да се изразявате и в канали, в медиите, в радиата. Ясно и точно. Но плаващо, късо, 3, 5 минути, 10 минути, 15 минути с ясни, точни, плаващи въпроси. Не е лесно. Не е лесно. По принцип, когато аз имам слюмка в устата, аз го казвам от психологическа гледна точка, дори за едно животно,
домашен любимец, аз не съм завършил медицинско образование. Относно аз, когато се ядосам нещо, това е било, защото аз съм си прекрачал границата по начин, по който няма граница. Но си спазвам границата настрани, за да мога ми свикнат по начина, по който се изразявам, по начин, по който трябва да съзнае разликата. И аз гледам плочките, примерно, аз бях коментирал едно нещо, плочките да не мога ударят, да не мога убият принципно. Е, днес какво казах преди 2-3 дена, аз много бързо напредвам в минало настояще. Да ми излязат някакви чудовища, ами то, затова моята молба е просто, това не е, че сме луди, лудницата. Това е минуса от отиването в Ню Йорк, когато бяхме напреднали с нашите политически бизнес кораби, общо и после пръснати, аз през това време си пръснах моите неуловими кораби и сега попълвам разликите да го обяснявам това нещо от IT сектора, по правилен начин, без дразнене, кой с какво се занимавал и без да ми се помнят главата ми с така, нали, да ми се отрязва главата, по начин, по който аз мога ви кажа, че вече свободно си приказвам с докторите и така се обяснявам, че дори да се обяснявам с притеснение, то е някакъв степен, някакъв минус в мозъка ми. Защото когато някой ме е казал, докато съм бил пациент, нещо, всеки се изразява по различен начин. И аз попълвам разликите. И да се обяснявам по този начин, нали, изразявам се по начин, по който няма как да ме ползвате мене, да ме използвате мене, защото кой е бебе, кой не е бебе, аз съм си бебе на себе си, на моите биологични родители. Така. Относно кой по какъв начин му е било съсловието на родителите и на семейства, братя, сестри, роднини, приятели, познати и така, всеки има някаква разлика. Едни са специализирани в търговията, в продажбите, по наместно ниво, локално. Това могат, ама какво? Това им доставя удоволствие. Аз сега тук примерно, ако си мислите, че е параван нещо скрито, няма такова нещо. Относно някои хора да започнат да насъскват части от себе си, примерно от един реалния филм от Пътта безопасност, спрямо БСП, НДСВ и Патриот с ДПС, няма смисъл. Аз отдавна съм ги отстранил, като аз много добре знам за какво стана дума, че сте много неудобни за мене и останалите. Относно Иван Костов, председателя, като той е така, запомнил съм всяко нещо и де-факто той е докато им го сваля и така е решил. Но относно един човек, който се оформя по някакъв начин, дори минуси, винаги може да се успокоиш. Това е. Никога не възприемете всяко нещо и когато го кажа по някакъв начин, аз като се изразявам по различни начини, той аз минавам един психически път, когато се изнервя като ма нацелят директно мене. Но какво мене? Ви сега какво ще си помисли? Се опитат да ме убият ли? Па, ни глупости! Това са тъпоти. Вие сами си го минявате, това нещо си го внушават. Това е. То кой е диагноза, каква е диагноза? Аз ако ви изкарам картотеката с моята картотека, с моето досие, здравното, под въпрос две болници, спрямо две министерства, още една болница, спрямо още едно министерство, три са министерства, то просто ако ме възприемете по някакъв начин, то е, защото аз като се изразявам за 5 минути, за 10 минути, за 15, 20, 30 минути по плаващо корено различен начин, пак също се вижда една голяма разлика, то е защото като си нахраниш мозъка си по правилен начин с хранително, с хранителни, аз мога ви кажа, че аз бях на допинг. Допинга ми първо имам едно професионално оцеляване от физическото. По 2002-2003 почнах да оцелявам здравословно, спрямо, че не всеки има добра форма относно което е било преди основното образование, под 8 клас. След 8 клас започнах така. Аз ако изглеждам ухапан, по някакъв начин как изглеждам, то е защото примерно е временно състояние това нещо. Никой не коментирайте, че съм натрупал такова образование, такова състояние, такива финансови средства, че ако ме удряте в финансовия сектор, не забравяйте. Не играеме филма шофьора. Аз съм шофьор на велосипеда с моето ремарке, транспортната количка. Там вътре мога да си сложа какво. Мяска си закача транспортната количка, къде е животното, животните, рибките. Аз мога вътре си сложа и зеленчуци, всичко. И като тръгна, дай сега гледайте зимата как започвам, да кача тиглича и си подготвям гумите правилно, задната гума и предната, като мога ви кажа, тежката вирга ще бъде отзад. По-леката вирга ще бъде отпред и така. Това
Това е което мога да ви кажа. Аз знам, че някои от свърхемоционалност биха казали нещо, но аз, примерно, свободно съдържа, когато се изразявам понякога вулгарно, нецензурно, неправилно, то не е защото някои хора са дразнят, просто някои хора трябва по-правещо да го кажат, но аз съм го написал това нещо. Той има анализ. Анализ. 3 години съм го писал и дори някои хора, аз мога ви кажа, някои хора не правят границата. Когато се въртят различни мнения, има едни цилиндри, наречено стабилността на Европейския съюз, и като повтаряно и също като папагал, би трябва ми свикте на мен и на останалите. Аз много дразня, че много не обичам мое качество, че се обяснявам много. То е защото трябва да правите грани за всяко нещо. Би той с мен са държали преди. Ви какво мислите, че пак няма съм на вашето място ли? Би когато замина за чужбина, е така. Приемете по този начин. Защото много хора сега виждам и ни много добри проекти, аз не се досам между другото, те са различни психически състояния временно за секунда за една снимка, до една статуя. Аз как изглеждам? Като клоун. Еми, какво да ви кажа? Така, стъпка по стъпка. Това е още взето, така е в моята медия, тази значка 4-5-4-5. Така не. Еми, какво се случи? Няма да ставам презент, не се пресняйте. Но пред 5 години. Но относно щупеното крило отясно, обаче леко в ляво, дясно в ляво, някъде нацепено, аз компютърните игри, вся, което е от военна гледна точка и от полицейска гледна точка, съм добър с графиката. Също с дървеното производство аз бях сътествал дали съм тъп. Принцип, дали мога чертая. Аз, примерно, какво правя? Сега ще ви дам едно нещо. Гледате нещо на готово. Примерно. Така. Само да ви кажа, че всяко нещо, което съм го казал, но копи, с моята снимка и организация, означава края на задна дата от 10-та година до сега. Ако има някакво копи, прете нещо, примерно аз ви обяснявам нещо, докато ви обяснявам вълча. Така. Взимам една снимка. И не трябва да е, това е курс по изобразително изкуство. Курс по 3D образовител, 5D, 5G образовително изкуство. Аз мога ви кажа, аз също съм специализиран в мелото производство, обаче аз имам нещо, което аз си го правя. Но аз, за да провериш този път, трябва много да чакаш. За да станеш компютърна графика в мебелното производство, знаете, че в България малко там където, примерно в град Добрич, мебелното производство и така нататък, други сектори, аз съм завзел целия пазар. Съм го обяснил по правилния начин. Ма правилния начин, когато завинаги да няма вече разлика. Добрич област. Но знаете, аз съм в моята организация, там няма да използваме детското с дете, защото аз, ако се изразя, сега ще ви кажа как бих се изразил, честно. Да се изразява по начин, по който и сте виждали други хора, които са се изразявани по някакъв вулгарен, свърхемоционален и нахален начин. Това е. Много хора, които с отвращение са го обясняли, защото журналиста явно са чакали момент състояние на бивши депутати от преди 2007, след 2007, до 2012-2013, 2015-2021 година видяхте как всички си сменяхме здравословните състояния. Така, заразката, нали знаете? И аз съм полуумрял, принципно. Все едно съм на легло. Сега как изглеждам? Полуумрял ли тук така? Как е, принципно? Не е нещо странно. Това е, примерно, вода, хапване и така. Така ви го обяснявам. Сега ако видите някакъв човек така е станало, човекът е временно състояние. Нищо може да му няма, трябва да се почине, принципно. Що го казвам? Ами то е свързано с едни куфърчета, които ги раздадах, с едни формули навсякъде. И като не съм си получил отговор, те, защото не са ми свикнали. Ако ми следват психологията, аз съм в Ню Йорк. Ама съм тук. Дали ще школя там или не, не гледайте никога бъдещето. Всяко нещо, което е по ония начин, имате едни минуси. Тук. Аз съм правя на луд. Глух. Не помня нищо. Виждате сега каква е разликата. Това е. Другото нещо, никога не смесвайте образованията по никакъв начин. Защото когато си минявате нещо да кажете на някакъв човек, то трябва да се успокоите, примерно. И аз искам да се закопая под шахтите там, да се живея поне, да се прокопая тунел, да се направя на подземна гъба,
там да живея, но аз мога ви кажа, част от моите проекти спрямо къща, прямо нещо 100-150 квадрата, ами аз надолу си направя един паркинг с така и ще живея под земята. Какъв е проблемът? Подземен свят. Това е. Където аз живея. Аз живея, ама завинаги. Това е къде на един етаж, на два етажа, няма значение. Относно за учените фрази там откъдето съм, то се личи къде са минусите спрямо други области. Не смесвайте областите, винаги гледайте нещо, което е по-отрасли. По-отрасли ние сме горе, нали, не всичко, което е свързано с историята в България преди 1997, преди след 2007 година. Всяко нещо, каквото е нещо констатирано, то вече не съществува това нещо. Съществува разликата. Не свиждате ли с разликата, няма как да продължите напред. Напред означава икономически, информационно, образователно, маркетинг, пиар, технологично, комуникационно, вербално, невербално, комуникационно, некомуникационно, директно, недиректно, по телефон, по този начин, както ви го обяснявам, чрез видео с запис, директно. Ако мислите, че аз пък съм много голям специалист, знам какво ще кажете. Аз знам, че ви го знаете. Знам какво мислите. Разът е, че от малък съм от малките с лупитата. Така. Еми такъв съм. Какво да направя? Кръгла нула. Така се изразявам. Мисля, че ме разбрахте. Това е. Всичко добро. Но някои хора, нали, когато получат информацията по начин, по който се разпространи, има и хора, които биха казали, ами ние не сме го получили, защото не сме го получили. Ами трябва да го попитате. И ами им се случило като така... да се връщам за едно и също нещо, пак дори да не е вярно, аз просто е така да се поразходя по този начин. Дали се връщам за нещо, което не съм го направил, или проверка за нещо, дали аз съм забравил нещо, то колко от мен има такива с извитрели мозъци, принципно с памет, пък нищо не помня, така се е случило. Винаги знаете разликата. Един човек, една организация, до там, втори човек не съществува. Това е един път за винаги. Защото има едни хора, които... аз знам какъв е проблема от 90-те години. Аз съм го чувал това нещо от медиа, от радиа и статистики и проблеми. Справям не добри... Той до сега е така. Но аз съм, моето поколение тук в София и назад, във времето, мога ви кажа, че хора, които са били партньори някога си, са се останали до сега партньори. Дори които не са се поставили така или нещо е имало някаква разлика, спрете да мислите за разликата. Когато правите мой съвет, съвет за България, за нашата република България, с републиканско, модерно, социално, монархно, европейско, демократично мислене, плаващо, евразиатско, международно, нали така, винаги спазвайте тясна разлика и където има разлика, правите така да няма разлика, да правите по един път, два пъти, три пъти упражнения. Аз примерно ви го обяснявам от моя гледна точка. Вие знаете вашия начин, дори с мълчание. Повтаряйте минусите на плюсове и казвам го последния начин, то при всеки е различно, до един месец, два месеца, три месеца, шест, една година, две години, са напаснат плюсовете и ще бъдете щастливи. Но и докато минавате този път, както аз ви го обяснявам, при всеки е различно ситуацията. Или накратко, си получите плюсовете, независимо на каква възраст е. И аз съм се изнервил за нещо, да има правят за майтап, но всякак да ви го обяснявам, означава, че има някаква разлика. Не е изкуствено. Аз, каква е моята цел? Моята цел е повече положителни новини, да блесне буквално нещо от миналото и да се апгрейдне спрямо имиджа. Основно каква е целта? Целта е там, където сме били първо и не няма как да паднем, да видя това, което аз съм казал. И съм господил, защото аз съм от тези хора, които на тая възраст, които по някакъв странен начин, аз съм пак същия, само че не съм друго име, от Народното събрание или от бизнеса, от сектора, частни специалисти, експерти,
които са от миналото, които след 2001 година ги даваха, 2006, 2011, 2016 или смесени години, аз съм същия от миналото, от началото за тази година и продължението. Но то не винаги ще бъде така. Аз просто наваксам нещо, което не съм го видял и той няма как някой да въдръпне ръчичката да ва покани. Винаги трябва да е плаващо, ако някой го мисли това. Всичко добро и хубав ден. Спорна седмица от мен, Антони Найденов. Журналист Антони Найденов и служител Антони Найденов в програмата. Компютърната програма, служителя журналист Антони Найденов. Всичко добро.